През 2020 покрай COVID казвахте, че светът свършва. Той вече няма да е същият. Няма смисъл да инвестирате на фондовата борса. Всичко е загубено. Фондовата борса тогава се възстанови за няколко месеца. Най-бързото възстановяване. Светът не свърши, ами даже стана по-добър. Вие не инвестирахте и съответно не спечелихте. През 2021 година казвахте, че се надува най-големия балон, надувал се някога и ще се пръсне всеки момент и всичко приключва за десетилетия напред. Америка ще фалира. Качиха се малко лихвите, паднаха малко акциите, на мега промоция бяха супер компании, но нали това е края? Как ще инвестираш? Няма смисъл. Дойде ли края? Не дойде. Който не се оплаши и инвестира, сега парите не си знае. През 2022 година казахте, че войната в Украйна ще направи така, че Европа години наред ще стои на студено, на тъмно, защото не може без Русия. Казвахте, че Русия и Китай ще се съюзят и ще погубят Америка. Казвахте, че петрола ще стане по $300 за барел. Какви инвестиции, какви простоти. Всичко приключва. Пак не познахте, скъпи продавачи на страх, и който ви послуша изгуби, защото компании от тогава до сега върнаха 1000%. След 2 години мълчите сега. Какво е следващото нещо, което ще продавате? Къде е балонът? Кога ще умрем всички? Еврото ли ще ни погуби? Глобалното затопляне ли? Кое? Кажете кое. И да не инвестират хората, нали? Защото имаше едни тапанари, професори там, обясняваха как идва стагфлация, как да купуваме ориз, боб, захар в чували, че идват големи зими. Големи сте разбирачи професорите. Нищо не става от вас.